Сега ти предстои кулминацията. Трябва да свалиш жартиера на своята любима. Аз сега ще обясня. Нещо столчето трябва ли ми маса? Направо така, сега. Момчета! Виж. Я се разкрешете малко. Чай здраво е! Кума ме кефи много. Това момче 100% е бил танцор, поне 5 години професионално се занимава. Дай, куме! Моля го да каме си свали риско, да ходи към момичето. Добре. Така, сега. Момчета, вижте се какво става дума. Младоженеца трябва по възможно ти пиш? Аз викам, че пиш водка за колашка втора. Младоженеца трябва по възможно най-еротичния начин. Най-сексапилния, без ръце. С много така секс да свалиш жартиера на своята любима. Аз ще пусна една песен специално за тебе. Ще го подкрепим ли? Искаш? Добре. Я окажи на английски. Виж по-добър акцент. Guys, don't run away from it, okay? Try and catch it. If you try to run away, it's going to chase you. Go away out, okay? Really smart. You need to support the groom, okay? He needs to take the garter really slow and sexy, without hands. With teeth, I don't know. Така, ще подкрепим ли младоженеца? Малко шум за нея, хайде! Сега чакай, има специална песен. Задръж, само си пусна. Да, Ако искаш, може малко така да потанцуваш. Да ти направим снимки, рече нещо. Аплодисменти за младоженеца! Както гледам, май трябва да ползиш. Няма милост за тебе, няма. Това ти е второто семейно задължение. Нали не се преценяваш, че вашите гледат? Не, вече нещо. Аплодисменти! Без ръце, браво, майсторе! Чакай, ти какво обърка нещата, какво слагаш? Абе, че е хубаво голямо. Признак. Тори, какво е това за Бога? Я го разтвори, разпери. Пише неделя. Това е за неделя. Я го разтворих да си. Откъде си появи това? Момчета, готови ли сте? Те имат нужда от пития да си кръсват. Я се съберете малко. Елате напред. Така, сега, на 3 младоженеца хвърля тези килоти към вас. Вие трябва да ги хванете. Ръцете горе. Окей. On 3 you need to catch it. 1, 2, 3. Ако знаеш какво ти се случи тук, що? Не, те си за тебе. Вижте, по принцип, в Бургас имаме една традиция. Нашия край, който хвани жартиера. Да, сега, какво ще ми правиш катремините? Който хвани жартиера си го носи на главата. Много се прецакам в този случай. Буди се! Аплодисменти за младе! Я да те питам, твоята дама тук ли?
Тук ли е дамата ти? Имаш ли приятелката ти тук? Добре, може да й пратиш SMS, че имаш изнада за нея. Така, продължаваме с танците.